И здравейте хора, аз съм Иван Методиев и днес реших да снимам на пиано тиле си. Така, започваме. Аре бе. Аха. Какво пак сега бе? Не го искам това. Така. Последната. Предпоследната да кажа. Ето, че сгреших. Пак ще се пробвам. Моя рекорд е 1345. Сега не знам колко ще направя. Аз сгреших. Сега вече не ще направя повече. Не! Ще се пробвам си мина рекорда. И на Jingle Bells. След този опит. Свърши ми опит. Аре бе. Я. Още се прави бе. Още малко хора. Ще стигна. До Jingle Bells. Аре бе. Къде? Вижте ми на Jingle Bells. Рекорда. 1011. Ще пробвам да си го мина. Ма много трудно го направих. О, 2 звезди. Още малко и 3 звезди. Сега вече 3 звезди. Една коронка. Нали колко трудно? Хора, гледайте колко се бързо става. Две коронки. Обърках. И това ще бъде всичко за този клип. Надявам се ви е харесало. Ако така, абонирайте за моя канал, оставете по един коментар. И така. До нови срещи и чао!